Колкото ме познавате, и господин Сераков, и господин Стоилов са имаме много добри отношения. Аз говорим с господин Сераков, съм чувал от време на време по разни неща. И съм... Знам, че идва спонсор, доколкото знам. То не е тайна. Собственик. Собственик. Не е тайна. Аз много бях, исках да се получи това с феновете, да сме част, да може да командваме, да, не да командваме, деца казва, да сме част от клуба, да помагаме и да взимаме решения. Не можа да се случи това нещо, може би, не знам защо... Твоето обяснение, защо не проби Левски на Левскарите? Левски на Левскарите, аз много бях за това нещо, бях мотивиран да помагам, може би направиха едно събиране в София, събраха се едни хора в София, трябваше да дадат по градовете, по-малко, защото много лискари има в Бургас, много лискари има в Несебър. Ми да, няма навсякъде, където ходяха и Станимир Стоилов, и Иво Ивков, срещаха с лискари по градовете, прокламираха... Може би трябваше да намерят определени личности, да се отговарят за районите. За Бургас някаква личност, лискар, Сими, той ще отговаря. Митко Юруков, примерно. Да, примерно... Той е малко... Да, примерно, който е бил някакъв футболист на Левски, да го вкара, да помага, някакво име. Не се получиха нещата, съжалявам, искаше ми се да станем като Барселона, защото съм бил в Барселона, знам там как работят, поинтересувал съм. Благодаря на Лучо Танев, така ми е обяснил няколко пъти как е структурата на Барселона в разговори и съм запознат. Мислих, че може да се получи тук, явно българите още не сме готови за това нещо. Добра беше инициативата, поздравявам ги там всички, които искат да я организират, не може да се свърши. Сега минаваме на план Б. Старата идва бащица, дава пари, какво ще става? Това път обаче изглежда доста сериозен бащицата. Той с паспортът не беше толкова... Болна тема ни е Левски, на всички левскари, аз... Всички Спас Русев, Васил Бошков давали пари. Знам, че тия пари имаме да ги връщаме. Не знам как ги дават. И на Спас Русев имаме да връщаме, на Иво Тонев имаме да връщаме. Не, Спас, не ги отписваме, не ги отписваме. Еби той казва, че ги отписват, дали е така, сега не знаем. Ма дават ни пари, ги дават назаем. И накрая висят на Левски. Тръгнат си разсърдени и викат, връщайте ми парите. И Левски тежи с тия задължения. Дано този човек да дойде да ги даде тия пари като вид на спонсорство, да изчисти задълженията, защото. Спорттехнически аз няма какво да коментирам Левски. Там е Станимир Стоилов, като Станимир Стоилов, аз спорттехнически няма какво да коментирам. Човека се прекрасно се разбира от работата, както гледате вчера. Пак Левски игра страхотно, ни печели напоследък, но играе в добър футбол, който на мен ме радва и който е по-добре за мен. Не да печелим с 0-0 с грозен футбол, искам да играем така, както играхме вчера и някои матчи, които не можахме да ги спечелим. Той знае какво да свърчи Станимир Стоилов. Само голмайстор ли липсва за да се пуша? Не искам да... Ние гледам се в трета и втора лига до някъде, където съм работил. Първа лига да коментирам на Станимир Стоилов, какво липсва и на Левски. Като фен ми липсва... Като фен ми липсва един човек като Георги Иванов на върха. Като фен. На върха на атаката? Да. Или на върха на клуба? На върха на атаката. И на върха на клуба може. Един сериозен човек. Няма лошо. Левски в момента нямат спортен. Може директор. Един като Наско Сираков. Наско Сираков вече мисля, че ще бъде почетен претендент. Не, който... имам предвид на върха на атаката един като може Наско Сираков. Може и като Наско Сираков, да. Може и като Наско Сираков. Може и като Гара Дембеле. Само че в периода в Левски не след това. Поне един гибон, али? Поне един гибон да има. Затова, че Мари знае какво прави. Аз съм... Той сам каза, че ще имаме проблеми. Не може да има такива финансови проблеми, такива задължения. Човека не може да награди. Взе двама-трима футболисти, нямаме скамейка, контузих са. Видяхте, доха проблемите. Значи човека си знае какво прави. Прекрасно и той го казва в момент, в който Левски триумфира за пръв път абсолютно. От 13 години с някакво отличие. Той ни го каза. Той, и той излиза и казва, не обещавам надграждане. Абсолютно, той ги вижда нещата напред, знае какво е състоянието в клуба. И аз го знам много добре какво е състоянието в клуба. Говоря се с хората, които си имам добри отношения. За това, че нищо добро не очаква. Сте 30 милиона задължения, мисля, че ако дойде някой да ги върне, е най-добре. През другото време ще гледаме Лудогорица и се радваме, като играят с Рома и с Битис. И ще отидем на стадиона да гледаме Рома и Мауриньо. Това е на той там. Въпреки, че ми се пътува до София. Гледал съм на Васил Левски Роналдиньо с химна на Шампионска лига. Надявам се пак на там да са насочени. Друго е живяното да гледаш Левски срещу Барселона, друго е Лудогорец срещу Рома, примерно, защото тръпката е различна за левскарите. Които сме левскари, знаем, само ние знаем каква е тръпката. Левскарите никога няма да разберат.
защото е различно.